Голяма част от хората прекарат много време, опитвайки се да свалят килограми, да изчистят подкожните мазнини и като цяло да влязат в по-добра форма. Доста често обаче те не виждат почти никакъв резултат или дори ако виждат, той е временен и след това те се връщат от място, на което са били или дори по-лошо. И по този начин те започват да се въртят в един голям кръг. В това видео ще обсъдим две от най-големите грешки, които може би правите, когато се опитвате да сваляте килограми. Като обмислям това да бъде нещо в поредица, в която обсъждам често срещани грешки, които ви пречат да постигнете целите си. Ако искате да виждате подобни видеа, може да цъкнете палец нагоре на това видео. И сега нека да започваме по темата за днешното видео. Нека започнем с една много скучна, но може би най-важната грешка и тя е, че не си поставяте реалистични цели и нямате план за постигането на вашата цел. Моля ви, слушайте внимателно, защото от тук започва всичко. Ако искате да постигнете каквото и да било, трябва да си поставите крайна цел и да си направите план как да постигнете дадената цел, защото ако не го направите, най-вероятно вие ще се провалите още преди да сте започнали. Всеки един от нас се мотивира да постигне нещо, да направи нещо. Например, много хора се мотивират да отслабнат, имат голям хъс в началото, но са си поставили нереалистични цели. Да кажем, че искате да отслабнете и си задавате за цел да сваляте по 5 кг на месец. Като за целта сте решили, че ще тренирате 6 пъти в седмицата и ще се храните само с здравословна храна. Тук имаме три потенциални проблема. Първият от който е, че вие обвързвате крайната си цел с кантара. Предполагам, повечето от вас ги интересува как изглеждат, а не колко килограма са. Когато видите даден човек, който има хубаво и оформено тяло, вие не си казвате, уау, този или тази е 50 кг, нали така? Вие просто виждате и осъзнавате, че даденият човек има хубаво и стегнато тяло. Затова основното, което трябва да ви води, е това как се променя вашето тяло, а не само цифрите на кантара. Да, кантара може да ни покаже дали сме на правилния път, но определено не е единственият показател за това дали имаме напредък. Защо? Ако, например, сте 65 кг и имате 85 см талия и след един месец сте отново 65 кг, но талията ви е 81 см, т.е. намалява с 4 см, това ще означава ли, че нямате прогрес? Разбира се, че не. Това ще означава, че най-вероятно сте покачили мускулна маса и сте редуцирали част от подкожните мазнини, което е чудесно и определено е прогрес. Ако не знаете обаче как да следите прогреса си и се доверявате само на кантара, това може да ви обезкуражи и да спре пътя към постигането на вашата цел. Затова трябва да знаете как да следите прогреса си правилно. Това включва: първо, следене на теглото на кантара. Второ, промените във вашите обиколки. Трето, промяната на вашата телесна композиция, което може да проследите като си правите периодично снимки. Желателно е снимките да бъдат на едно и също място и на една и съща светлина. Горе-долу по едно и също време на деня, като останалите снимки. Четвърто, трябва да следите силовия си прогрес в фитнеса, защото това е много важно за покачването на мускулна маса, което ще доведе до оформянето на тялото ви. Сега нека продължим с другите две грешки, които потенциално правите в примера по-горе. Задали сте се да тренирате 6 пъти на седмица и да се храните само здравословно и изобщо да не ядете храна, която намирате за вредна. Та ако вие никога не сте тренирали и си поставите за цел да тренирате цели 6 пъти на седмица, шансът да успеете да спазите това за продължителен период от време е нищожен. Също така сте си задали за цел да се храните само здравословно и когато в даден момент изядете едно бомбонче или друга храна, която намирате за вредна, ще смятате, че сте се провалили, защото сте имали грешно поставена цел. Това, че сте изяли едно бомбонче или един шоколад, не е фатално. Проблема е, когато заради грешно поставената цел, вие ще си мислите, че е проблем и ще смятате, че вече сте се провалили и ще започнете да преяждате. Това, че сте изяли едно бомбонче или един шоколад, не е фатално. Проблема е, когато заради грешно поставената цел, вие ще си мислите, че е проблем и ще смятате, че вече сте се провалили и ще започнете да преяждате. Трябва да знаете, че за да постигнете една цел, която ще си заслужава, по пътя на постигането и вие ще допуснете много грешки, което е неизбежно, но най-важното е да се учим от тях.
Следователно, ако сме се задали да тренираме 6 пъти на седмица и сме се провалили, то ние не трябва да спираме и да се отказваме, а да се замислим защо се проваляме. Като щом сме се провалили да тренираме 6 пъти на седмица, явно не сме готови за това и очакванията ни са били прекалено високи. Следователно, трябва да намалим малко нашите очаквания, като от 6 пъти ги намалим на 4 пъти на седмица. Ако усетим, че не сме готови да тренираме и 4 пъти на седмицата, ще ги сложим на 3 пъти на седмица. Когато задобрете да тренирате 3 пъти на седмица, ще ги увеличите на 4 и така постепенно нагоре. Това е просто пример, който може да приложите навсякъде. Най-важното по пътя на отслабването е да изградим здравословни навици. За да изградим здравословни навици, трябва да бъдем постоянни в дадено нещо. За да бъдем постоянни в нови и трудни неща за нас, ние трябва да започнем с малки стъпки, да започнем бавно и постепенно да напредваме. Постоянството е ключа към успеха. Приемете, че ще е дълъг път, който трябва да изминете, но ще си заслужава и ще научите много нови неща. Има изследване, което разглежда влиянието на очакванията за отслабване при хора с наднормено тегло и открива, че хората с най-нереалистични цели се отказват от това да свалят килограми 6 или 12 месеца след началото на изследването. Затова помислете внимателно какви трябва да бъдат вашите реалистични цели. Поставете си краткосрочни и дългосрочни такива и си съставете план за постигането им и го коригирайте, когато има нужда и се отдайте на процеса. Имам видео, което ви обяснявам как да изградите здравословни навици, които ще ви помогнат да свалите килограми и да постигнете мечтаното си тяло. Видеото се казва 5 навика за отслабване и може да го гледате като кликнете горе в дясно. Грешка номер 2. Не следите вашият калориен прием. Сега тук ще спрете видеото и ще кажете: Офива, стига с тия твоите калории, само не затормозяваш мозъците. Приятели, слушайте. За да свали един човек килограми, той трябва да приема по-малко калории от тези, на които поддържа тегло. Това се нарича калориен дефицит. Тоест, ако даден човек поддържа тегло на 2000 калории, за да отслабва, ще трябва да приема по-малко от тях, например 1700 калории. Ако ме следите от доста време, предполагам, че вече знаете това. Проблема е, че много хора казват, че това го знаят, но те никога не използват тези свои знания. А правят грешката всеки път, когато искат да свалят килограми, да влязат в интернет, да го намерят някаква готова диетка и просто защото е диета за отслабване, те ще я започнат и си мислят, че ще имат резултати. Проблема с тези диети е, че те не са изготвени лично за вас. И за да работят за повечето хората, тези диети обикновено са с много ниски калории, т.е. те са доста агресивни. При което, когато вие ги започнете, вероятно ще свалите бързо килограми заради малкото калории, които приемате. Този изключително нисък прием на калории обаче и бързото сваляне на килограми изтощава организма и много често това довежда до преяждане и връщане към стария ви начин на хранене, което от своя страна води до връщане на свалените килограми и се получава така наречения йо-йо ефект. Повечето хора, които се свързват с нас цел да отслабнат и искат да работим заедно, ми споделят, че винаги до сега, когато са искали да свалят килограми, са търсили готова диета от интернет, която могат да вземат и да започнат веднага още на следващия ден. И повечето от тях споделят, че след като са започнали, те са свалили за кратък период от време някакви килограми, но след като са спрели, те отново са покачили старите килограми и по този начин са се въртели в кръг. Това се е случвало десетки пъти в живота им. Главната причина това да се случи е защото когато вземете някаква готова диета на сляпо, вие не придобивате нови знания за това как всъщност става свалянето на килограми и не изграждате здравословни навици, които ще ви отведат до крайния дългосрочен успех. Знам, че много от вас, които гледате това видео, най-вероятно сте започвали такива готови диети от интернет, например 90-дневната диета на Ваня Червенкова или на Атанас Узунов. Режимът. Като цяло постоянно ме питате за тези диети, тези режими. Нямам точно представа какво точно представляват, но ще ми гръмне главата, като ме питате за тях наистина. Запомнете, че килограмите се свалят, когато приемате по-малко калории, отколкото изразходвате, а не когато правите някоя специфична диета и тя изключва или включва дадена храна. Всяка една диета работи по един и същ механизъм, дали ще е ниско въглехидратна диета, високо мазнина и така нататък. Ако тази диета води до отслабване, това означава, че вие сте в калориен дефицит. Т.е. нещо, което търсите, е калориен дефицит. Затова ви моля да отделите един час от деня си в това да разберете колко калории са ви нужни да приемате, за да постигнете вашата цел и как да пресмятате тези калории. След като отделите този един час, след това ще са ви необходими не повече от 5 минути на ден, за да го правите. И повярвайте ми, това ще бъдат
най-полезните 5 минути, които ще отделяте. Защото ще се научите как всъщност става свалянето на килограми и ще може да се научите как да отслабнете завинаги. Относно това как да разберете колко калории ви трябват и как да ги смятате, ще трябва да ви препратя към моя плейлист от 3 видеа, които ще ви обучат как да направите всичко стъпка по стъпка. Като в тези видеа ще използвате калкулатор, който ще определи приблизително колко калории може би ще са ви нужни, за да постигнете вашата цел. Като тези калории от калкулатора ще бъдат само ориентировъчни. Той ще ви даде някаква начална точка, от която да започнете. Тоест, ако започнете да приемате калориите, които калкулатора ви е определил, но след една-две седмици не сваляте никакви килограми, това ще означава, че тези калории не са ви достатъчни, за да навлезете в калориен дефицит и ще е необходимо да ги намалите още и така, докато откриете калориите, на които нещата се случват. Това бяха първите две често срещани грешки, които исках да споделя с вас. Ако имате нужда от помощ да влезете във форма и искате да бъдете наш клиент, то може да се свържете с нас на този имейл, който виждате в момента на екрана и ние ще ви разясним как можем да ви помогнем и какви са условията за съвместната ни работа. Ако видеото ви е било полезно и искате да виждате още подобни видеа, ще съм ви много благодарна, ако цъкнете палец нагоре. Също така може да се абонирате за моят канал, да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите видеа и да станете част от моето YouTube семейство. Може да ме последвате и в останалите социални мрежи като Instagram, които се намират долу в описанието. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро.